Въвеждането на общо зарядно беше одобрено от 602 депутати, 13 се обявиха против, 8 се въздържаха. Според одобрената в Страсбург директива, 14 категории електронни устройства ще преминат към зарядните устройства USB тип C от края на 2024 година. Промяната дава двугодишен преходен период на производителите, за да могат да адаптират производствата си към новия стандарт. Нормата ще се отнася до малки и средни устройства, работещи с мощност до 100 вата, като мобилни телефони, таблети, електронни четци, компютърни мишки, цифрови фотоапарати, слушалки, електронни играчки и лаптопи с ниска мощност. Промяната включва и устройствата на Apple, която оказваше най-дълга съпротива за въвеждането на общо зарядно. Въвеждането на стандарт ще позволи на потребителите да избират дали да си купят мобилно устройство с адаптер или без него на по-ниска цена, ще намали електронните отпадъци с 1000 тона годишно и ще доведе до икономии от 250 милиона евро на година, посочват от Европейската комисия.